Какво става, пичове? Това е първи епизод. О, ела, можем да го бим вече, ела. Идвам. Това е първи епизод и тук до мене. Да, виждам. Той до мен е Invisible. Вижте как влайва. Просто ще видите в Не, да клипа. спрях до холма си взема айтеми. Умря. Къде отиде? Умря. Не е умрял, ти ли му са айтемите? Да, вих. Да ги видя. What the fuck, какво меле става тука? Е като нашите. Димо, Нокса, всичките. Ти го снима как влайва това, нали? Да. Ето всички букуци. Много лагва. Всички... Ари, къде си тия Димо Нокса и тия? Отпред се бие точно пред... Взем И... след... Не, нищо. вземе на помощ. Оле, бащи милето. В описанието ще ви дам каналите на те до мен. Добре. Чакай сега, айде някой да биеме. Аз съм с... Аз ще умра, ти Ай, искаш някой да би. Фанта. Къде си? Аз ще умра, аз ще пиша Warpen. Кептам. Не, отивам в хома, хома. Почва ни работа. Да бе, то ме взеха другите. Ари, бой по този фанта. Ами аз не мога го килна. Бе, пи стрент, къде да скачаме, но не сме. Няма стрентка, че си взема. Има бързо. Идвай ти, бе. Избяга. Идвай орд. Той е. Чакай да си взема стрен. Как стървахме това дебеля, докато това бе. Храна, нямам. И... Чу се разкочали. Пием стренките и скачаме. Добре. Чакаме ги. То Нокска е горе. Ето Нокска се. Но той много се ще убие, той е в ухоля. Се направя на почиваш, че не спира да ми вземат. Фука, не бе. Ти го снима телефона, нали? Да, Аре, бе, има двама някакви тука. Айрани. Пия стренка. Скачай. скачаме. Те умряха. Скачам. Охо, Димича, мале. Каптен, Първия умря, аз бутер. аз съм за тебе. Браво, аз съм за Не теб. ме би. Ето, Ицо. Браво, това съм аз. Чакай, аз съм зад вас. Идва някакъв. Ето, виж го как бяга. Кой женя? О, то Не, малко. другия. Оле, Екс нещо си там. Той бяга. Падна. Атака. Аре, Бяга тук кучето, бе. колко е бързо. той- Всеки да го пресрещне от различни страни. Къде отиде той? Готово. Бяга в другата посока. Остана 3 Аз сърца. нямам открит. Аз нямам открит. Аз съм с стренка и го ударих. Чакай. Мира. Аз ще губя. Умря. Умрях. Аре, да. дай. Кой губи? Аз губих. Да, и ние се паднахме. Ето ви сето, бе. Аз имам... Някакъв пиджи. Чакай. Той с... Дай на него. Ето един сет бързо. Взимай сет ти меч. Някакъв отгоре. Някакъв отгоре идва, е. Гледай, не мога го удара. Това е много Ама къде то хакер, аз го снимам. И аз го Виж снимам. как флайва. Все ще видите. Да, хакера, човек. Как е челмар. Опа, сори. Извинявам. Оле, ще убия, човек. Е, Тъп. Не, не ме то бит. хакер не може да умре, бе. Аз умрях, човек. Той му трепа той. Ето ти сет, бе, виж. Ето ти сет. То тук няма излизане. Виж, бе. Кептан, ето ти сет. Пърлихте там. Гледай, той не мога да го бим. Пърлихте по-хубаво от твоя. Фак. То То лагва ли? мазен хакер. Скай, ще умра. Ти ме удари, май. И той не удари. Къде отиде Да, то? добре, ми той избяга. Тъп хак. Сега не мога да излегна тук. Ами пишем Warpent. Да, лар. Добре, за сега видяхте два махака. Добре, то ще бъде баннат. Ето ви тук някакви куци. Не ми трябва. Аз ще ги взема. Но то лагва сървъра, бе. Аз мога да ти дам Не, бе, по... то сме телепорт назад. Мога да ти взема много по... Мой ще ти дам много по-хубав цвет, ама то хакер го взе. Ти се бавиш. Нищо, ние пак ще го килим. Няма ще го килим, той е хакер. Не, аз пак ви говоря, то не може да го убие. Взим стринка. Част от тройка. Аз нямам, трябва да правя после. Ой, там, не. Аз трябва да изкачвам, бързо. Аре, Аз съм с Skyfox. аре, и аз идвам. Ей, тук има един. Да, Ицо 32. Ицо. Някакви горе се мерят, падат някакви айтеми от небето. Тонс. Стелнс. Ние с Тонс сме тим. Добре. А Тонс не знае, че ние с теб сме. Ако те беше го, чакай. Някакъв хакер съм метнал тук. Добре. А в този Ицо... Ицо е хакер. Долу има някакви двама. Бързо скачай. Ицо хакер ли? Не е хакер, аз го убих. Не го гони той е слаб. Елате на там има някакви още. Много седи. Добре, извън Вижте, той от някакви аранг. То трябва умре. То одеви го гонихме. О, то хак. Не мога го удрям, има А отред. не, хакер е, гледай го. Пул геймс му удари къв. Умирам. Видите го то. Аз умирам. Пак. Не мога го удара. О, Аз умрях. Седих без стренчка. Аз умрях.
И аз. Добре, 3 хакери до тука. Човек, този сервер е пълно с хаки. Малко ще се изнерва, ще взема функцията. Ще умра и с него. Аре, гледай, по гейм... А не, Имам много не, скъс. хакер, лагва. Окей, трябва сега да ида до холм да си взема сет. Аз си направя малко странички. О, ама как вземи FPS дропа хома. Така, какво ми трябва? Трябва ми... Поле, на нас не свършиха сетовете, човек. Честно ли бе? Ние ми супер малко. Верно. Аз после пак трябва да ходя да правя шишета. Такива. Аз пак. За полжниките, че не ми останаха никакви. Warp. And много хакери в този сервер. Поне сега ще трима баннати. Трябва само да дадеш на крос крип кейпа. Аз почвам да го изпратя тук. И аз. Е, че го видят. Значи Warp, какво? End. Добре, аз пак съм айрансет с страничка. И аз, къде си? Чакай, сега си правя странички. Ще направя 3 странички да имам. Често там. Имаме дъма сетове, Protection. Още взема дъма след... дъма меч, чакам си Деница. С него ще играя. О, някакъв Джеймс. Аз Къде? го скачам сам. Къде си? На Warpen. Е, аз съм... не те видях. Така. Джеймс, ще го бием ли то? Не, ще го гледаме. Аре, аз още малко идвам с странички, ще ги изнасяме. Аз си бих не го бих ги гол. О, някакво почна. То гол. Хакер. Добре. Още един хакер имаме. Да, ви снимам те. Чай, аз качам. Трол Спарта идва някакъв... Джеймс. О, биго. С какво ти дроп... Пи си полшанката. О, Какво ти дропна, бе? много полшанки. Какви? Още един хакер дойде. Бързо. Биго. Това си Не помогна мога, идва с... то не мога да удрям. Бе, човек, кутус. Уби го. Биго. Какво ти даде? Protection 2, бутушки, амбрейк. Пол геймс. Той ще ме уби, бе. Той е хак. Той в лайва. Отдеви в лайва ще не мога да го тепим един час. Ох, айде да фанем поне 5 хакера за днеска. Целият сервер е хакива тук като почнеш. Оле май. Ето го по гейм, аз умрях. Ако маднат хакерите от сервера, ще останат само 20 човека, които да играят. Аз умрях. От 150 или 400 Той ма гони играчи. някакво нещо голо. Сега го скоча. Само да не ми... Моля те, искам да дойдеш в холма да видиш колко айтеми взех. Умирам. Аз умирам. На 2 сърца ма има гонят много хора. Едно сърце съм, 2... Гони ли ма? Чакай, трябва да цъкна F5. Ела в холма, лорд. Чакай. Там ще ти кажа какво взех, човек. 1-6 айтеми. Добре, сега ги правя само да са стренж двойки и отивам на недъра да ги измахам всичките. На недера. Не в недъра, енда, обърка се. Ела само да видиш какво съм взел. Фул гейм сме гони. Окей, гонят ма. Ще видите каква гоненицата. Аре, още малко. Аз си взех един хубав меч от миналия кит. Сега вземи такова. Иди в холма и виж какво фърлихме за някакви. Чакай, аз ли? Да, един инвентар с айтеми. О, супер. Хубави ли са? Не, само виж колко много. О, Брайтнен си това хакера. Добре, той вече спря да ме гони, така че... Аз това не мога да удара, човек. Брайтнес почва да ме гони. Кой? Знаете ли един WOC и нещо с подобно нещо, какъв му беше никнейм? Да, и какво? Най-големия хакер. Снимал съм го над 10 пъти. Как флай в дупката. И оня Джеймс, ето Джеймс е човек. Един има Time 7 или нещо такова. И ето 7. Деви Ноксата го би. Ноксата го би от 9 човек, един час го би и накрая то остава на едно сърце и почва да флайва и го бият Тайпекс и Ноксата и още 3 фулки човеки. Той пича се стоит като се флайва, нищо не мога да направи. Така. Взеха мечем бренки едно. Супер. Раз са 3 странички. Оставам си 2. И Ноксата почна да го псува. Какво е това човек? Това ако не е хак аз... Да скачам ли? Често. Той му трепа. Той сега ще умре от файра, вземи айтемите бързо. О, то тръгна. О, умря! Атаквам друг. Да, уби оня и вземи айтемите. Не, ще ми избяга, гоня го. Аз правя стренки. Бяга, ще избяга. Не може.
Говорите в холма да видиш. Аз съм хома, престренки. Да, стига си метал. И какво ще ги прием теята ми? Не знам, аз стиги да се изстрелят. Пеш в слепото ли къв, то тук много як хак. Беше слепото. Къде ти О, убиха ме. Размятах 2 на 3 и ма килнаха. Даже май скочи един диамантен нещо. Чакам миргата, трябва да даде това. Защото тук сбавно се правят, бе. Прошенките ли? Да, супер бавно. И аз това се чудя. Знаеш колко чакам да си направя една обикновена полка? Давай, не ме е много бавно. Гледай, бах ти бавното. Нещо на крос ми сдава гажа. Направи на мен. Да, то 9 сервер, ладно си вчера, крашваше, някой го фулдваше вчера. Не знам. И още ли си имате? Да. Така, Warpaint. Направи стрелянки за мен, Лор. Окей. Взимам се още една странична двойка. Да, даже не знам дали крос го хоства, че. Крос си го хоствам на много Ама лад. ние нямаме това, бе. Ява тъп хак. То, Томс. Skyfall. Ява хакер. То хака умира. Скай свърши ми Blaze Road, така че ще направим 3. Как не свърши Blaze Road? Еми нямаме повече Blaze Road. Или Ама ти? аз в Ender Chest имам 20 и няколко. Ми ела го сложи, Скай, де. идвам с тебе. Ела, защото аз взех един сет, ела ти дам един сет про За двойка. теб съм. И един меч фаер, 2 шард, 2. Супер, ще нямам меч. Аз поправя това. Ето. Да, так му да ви разведа из холма, това е холма. О, тим. Добре, но... Това тим с нас това. Кой тим? Да, сървъра лагам, не мога да вземайте ме. Това е Томс. Да, той Тонг с тим, да. Макар че той има много повече, някой искаш той... Да, Как се... да. Как се мах? Томс е някакъв вещер, само с повече не е. Подава Айрон. О, идва някакъв. Много са. Какъв е? Айрон. Брат, той умря. Браво, събирай. Пълен инвентар, бягай. Аз ще пазя, ти се... Ладно. Много дърво си го поделим, само трябва да излезна. Давай, аз ще пазя. Май ме гонят. Тонг се бие с някакъв. Аз те гона, никой не те гони, бе, спокойно. Спри Пак се, и аз. това- О, ето по това. Бягай. Аз просто- Той е хак. Само като го видя как плайва човек и не знам. Гони ли ме, кажи, дали я легкам. Не те гони, баквай. Баквай, аз. Едно лига, човек. Абе, той не мога да свалям кръвта. Някой да спектейтва той да снима. Той човек бие го, той ме О, убие. извъртах се. Браво. Айрон след Cobblestone, няколко стака дърво, страшно много. Аз пък си правя стринки 50 часа. Искаш Къде ли да живееш ви с дам нас? 2 стака дърво? Искаш ли живееш с нас? Аз ли? Да. Добре, ма си малко. Къде да ви дам 2 стака дърво? Необработено. Не знам. В холма. Дай го на World of Warcraft, защото аз тук Аз гона. правя пушенки, бе. Добре, де, ще идиш на Warcraft да се види. Това за малко, защото имам много айтеми. Ние гоним тук. О, хака. Ти имаш ли холм? Ани хака. Да, имам. Ани хака, човек. Олега. Аз съм на Ender Chest. О, Ей, накрая да ми се направят тъпите стринки. А не, ще не са. Ай, това турчин. Някакво го бият той, бе. Ай, направих 3 стринки. Който иска. Българ. Ела на трейт, аз ще ти дам дърво, имам много. О, я го виж. Не е хак, бе, на принцип. Хич. Да. Всичко се намясти само... Къде си? Рум, там от 1 до 3 рум. Първи рум, ела. Рум от 1 Присилате до на 3. някой на Warpen да снима Кайо. Кайо е хак. Чакай. Само да му дам дърво. Бързо снимайте го, аз го държа тук. 1 до 3 кой рум? Първи, ето тук, виж. Да видях. Аре, бързо е. Значи е малко от това. Това. Саплинг, ако ти трябва, кирка. Изпразваш ми инвентар тук. Ей това гравел, ако ти потрябва. What the fuck, маса? Ето ти малко сетове имам. И... Паржоли.
И още от те. Трябва ли ти и стълби? Не. Добре. Айде, отивам и аз. От тези неща нищо не ми трябваха, много карай. Да, бе, нищо, айде. Че си остара нещата в хома. В лайва живее жалкар. Колко минути вече им 15? Рида в лайва живее. Виж го, не мога да го удара. Няма тим с хакерове. Прави ми тим това. Пича си ларпна докато в лайва, човек. И много голям пич. Такъв стои само пускача, аз трепа един час и накрая пича се ларпва. Аре, идвам Warpen да ги снимам. Я ще гледам. Той избяга, вие сега трейдвате. То едва ли е само той. Еми не, ама тък му го бях натванали, това ма дразни много. Как се пише то? Отиваме на Warpent. Аз съм там. Да се бием. То се пише... Как се пише? Кил е, кил. Ето го Кайо. Къде си? Ето ще за тебе. Но то няма хора. В този фанта как искам го трепа. Давай, аз не мога. Или панокса. Фантата. Се жалкар. Фантата фулка ли? Мисля, че... Не, май е прот единица. Не знам какво обаче има много повече. Бъкал се с... Айде излезем тримата, елат. Елат и ще... Не, вижте, от тази другата страна и ще качим там горе на кулата. Ай, Добре, айде. Ма един излезна. Айде, Айде, само секунда сега, само вие, че някой не спира ми спомня. он е излязъл, ай, он е да го бием. Той е хак май, тък му се шваним. Пробвай, ако не е скачам. Идвайте. О, идва диамантен! Дай им 7. Тайм 7 е. Тайм 7 ма удари. Там 7 флайм, човек. Бягайте, аз не излизам, само ще умра. Се умрях. Да бе, то сървър... И Кайо, и Фанта излезна. Всичките изкочиха наведнъж. Те всички са... хакове, човек. Той е оня... Няма какво да говоря. Той е много лагва сървър, те накъсват като някакви, не може да ги удариш. Искам кросфайр да си оправи сервера, че е много лак. Да, наистина. Не някой така пише. Сигурно крос ще го банни. Ето го геймър 951. Ще прави гимъве. Добре, биете ли се още? Къде са другите? Да, ето Шилон Дис, такъв си подскача някакъв хакер. Шилон Дис, не. Някой не спира ми спомни. Добре, дай се видим. Оле, някакъв Геймър излезе. 951 е отвън край гори. Геймър 951 уби го е. Те го хитват, ама да може спавари още един диамантен да гледат. What the fuck, някакъв фърли сълз... не, това не е сълзос газ, привидя ми се. Фърля дъма сет. Къде? Кой фърля Нищо дъм? успях да взема, защото лагна и сега ще умра. О, взех каската. Ехо круцията, ние сме тим с него. О, диамантен умря, фулка! Умирам! Къде? Геймър с тим сме, бе. А ти взели му айтемите? Не, убиха ма! Геймър 951 ме килна. Беше фулка. Той- Много Не е повече фулка. от не. Аз съм... О, убихме го. Ай. Ние го убихме. Добре, Диамантен. може един от някакъв сет. Не беше фулка, бе. Какъв да беше дъма, енчант имаше и меч и всичко. Ти взели айтемите. Скай? Не, а то от геймър са уби бахти си банак. Аз убих геймър, какво стана? Взели айтемите? Ми не. Аз мисля, че ти ги взе. Аз ги взех, той ме уби, бе. Къде? Пак е, може ще преберем добри айтеми. И то нито го удрям, нито нищо, сам се самоуби. Много зле. Какво стана? Така, нямам сет обаче. Фак.
Ай там се бият дъмата. Ехо, кручета сметим. The most power. И ще им скачаме ли? Оле, там какво меле ста? Аз скачам. Не. Не виждате меле. Скай ще скочи. От дъмата се бият. Да, точно за това говоря. Дали я скачам? Фантата скочи. Ами ай ние да скачаме. Добре, то, който ми спами не спира по-точно. Кептен, ще скачаме ли? И вероятно. Чай, те фаните се бият така. Ма те ще убият. Какво да правим? Тук някакъв нотис стои на едно място и си спринтва такъв. Се спринта обаче стои на едно място. Там 7 не сбула и фанта. То там Вънка 17, се трепат. то там 7 е пълен ретар. Аз съм приготвил страничката, стане нещо, скачвам и ги мейра. Че бием го 10 човека и той си флайва най-малко. На мен ми свършиха страничките, му си страничка ми даде жи. Аз ли? Да, си! Направи си. Да, направи се, ай не ми се занимава, дай на. Ей, аз чакай, аз маням. Наши машари, дай не се прави си. В мен имам една и в... Да, имам аре. Айде бе, в хома. Лав, добре, ай. Ела, ай. Гледайте го Time 7, снимам го. Аз не можах. Браво, Геймс браво. го хитва и то Time 7 си подскача. В хома съм ти къде си? Най-накрая ще буди бана. Ей, дръж. Най-накрая мечтата ми се сбъдна. Уарп. Имам някакъв чупен меч Смайт 5, Смайт 5. Смайт 4, Смайт 4. Уарпен. Добре, за този клип фанахме много хакери. Time 7 хаха хакер снимахте. Аре сега на крос. Супер. Ето е. Аре бе. Те повечето умряха и сега идват голи. Дай да обиколим. О, и Shadow Monster е хакер. Да, знам, той има един клип. Те са го снимали. Биш се с Диело, май. Имаше там. и един VHQ Boom. Айде убим Геймър 95. Това аз го пратих на Кроста, че е хакер. Сега ли е? Не, то сам си беше снимал... Добре. Сам си беше снимал видео как играе с хак и сам го беше качил в YouTube в неговия профил. В сървъра. С дъма сет, хузунито и като пълня пич си трепи в дупката. Убих Геймър 95 на му взех сет. Какъв му беше? Айрон обаче има много полшенки в него. Къде си? В Енда има гони един диамантен. Идвам. Видях. Аз си Тия бия с страничката. херки, но той е някакъв хакер и ма бил 100 метра. Тия Къде? страничка, скачам. Убима. И аз идвам. О, един го бие! Умира! Убих го! И мен пак ме Вземи. убиха. Пак бе, за какво се така ме убиват? Имаше дъма сета и много полшанки. Защото аз убих това на дъмът. Важното е, че убих това. Ще има някакъв Геймър 95. Аз убих някакъв с меч, с дъма меч. Шрапне с едно дъма меч. Бил. Супер. Да ходи там да прави гиваве. То знаеш колко гледа ли? Сега после ти пратя един клип да гледаш на този Геймър 95 на откъв стои и сам вика: здравейте геймъри, аз съм Гъмър 95. Сега ще правим Майнкрафт гиваве. Той не може да говори, този че експерт трябва. Нямам, свършиха ми страничките. Съп. Йо, още ли снимате? Колко време станаха? Моя 25 минути. Мога там малко повече. Дай, ще ти почна. Добре. Аре, Геймър 95 е много мара, бе, циган. Циганин геймър, циганин геймър, да most power. И Геймър 95 е много да.
Да му става Роби Да, Геймър аз мисля, 9 че секунди. спирам епизод, защото толкова после много ще конвертирам, така че много са ви оляли хора. Кросбанвай ги те наред, без ти пукат. Нека да ги няма повече сървъра. Аре, аз ще го спирам. Така Да. че, аре, чао. Чао.